Смъквай се от гърба ми, изрева каубоят и замята истерично ръце, крака, шпори и бутуши, опитвайки се да се освободи. Плъх, говедо, глупак такъв. Позна Бернхард и се успокои. Ти ли си? Откъде се взе по дяволите? Бясно рогайки, Бернхард се изтръгна от каубоя. Да не мислиш, че ми харесва, попита той. Да не мислиш, че за мен е удоволствие да се търкалям върху теб. Да не съм от стомана? Махни тая проклета шпора от ухото ми. Значи това е благодарността, за дето се опитвам да се държа приятелски към един прост войник, изръмжа каубоят. Не мерите в слабините по дяволите. Да не си решил да ме кастрираш. Затваряй се устата, измишльотино, изрева Бернхард. След което преглътна тежко, озовал се срещу дулото на добре използвана цев, заредена с 6 патрона. Хей ти, пророни той изковано. От шега, не разбираш ли? Това нещо заредено ли е? Всеки миг може да стреля, мрачно отвърна каубоят. Скача от гърба ми преди да съм се изнервил. Отделиха се един от друг с ръмшене. Когато този болезнен и унизителен процес приключи, замаршируваха надолу покрай изоставените коридори на артилерийските отделения, като разглеждаха раните си и се самосъжаляваха. Мислех, че си мъртъв, каза Бернхард. Никога през живота си не съм виждал да удушават толкова истински някого. Лицето ти беше станало мораво. Бях почти мъртъв, отвърна каубоят. Защото един жалък, тлъст страхливец стоеше точно до мен и гледаше как ме душат и лицето ми става мораво. Ето какви приятели има човек. Жалки страхливци. Той докосна едно от строшените си ребра и потрепера от болка. Откъде можех да знам, че ще се нахвърли върху теб? За какъв ме мислиш? За телепат ли? Когато лицето ми стане мораво, имам нужда от помощ, отговори каубоят. Но помощ от теб не получих. Защо не го раздроби на парченца с пистолета? Не успях. Впрочем, на къде води този дяволски коридор? Откъде да знам? Какво по дяволите правиш тук долу, щом не знаеш на къде води този проклет коридор? Да не мислиш, че горя от желание да прекарам тук остатъка от живота си? Мислех, че ти знаеш. Аз дори представа си нямам. Какво тогава търсиш тук по дяволите? Само за да ми счупиш гърба ли се изтресе? Боже, Господи! Не крещи, говедо такова! Изръмжа централният мозък през прашно комуникационно табло. Затворени сме в този проклет коридор, извика каубоят и пребледня с няколко нюанса. Без никакъв шанс да се измъкнем. Ще умрем от глад. А плъховете? Ще оставят от нас само оглозгани кости. Хе-хе-хе, хихикаше комуникационното табло. Ще си лежим тук до свършъка на света, въздъхна Бернхард. Спряха и огледаха замислено коридора, прострял се прав като стрела, без никакви извивки в двете посоки, очевидно без да свършва никъде. Дебел от цели дюймове пласт прах се стелеше по пода. Единствените следи в него бяха оставени от собствените им стъпки. Явно коридорът много дълго бе стоял изоставен. Наоколо витаеше мъчителна тишина. Накрая Бернхард въздъхна. Знам, че ще умра на това отвратително място, каза той. И нова въздишка се изтръгна от гърдите му. Метна убийствен поглед на каубоя. За всичко си виновен ти. Хайде да вървим. Обърна се рязко и закрачи през прахта. Главата му беше изпълнена с мрачни мисли. Оказа се, че пътят, по който можеше да се върви, е само един. Надолу. Вървяха и ето, че матово блестящите метални стени постепенно се замениха от разклатени тухлени стени с къртеща се мазилка, а най-накрая и от грубо изсечени каменни блокове.
Атомните лампи по тавана изчезнаха и на тяхно място се появиха допотопни електрически кружки. После пърхащи пламъчета на газени лампи и най-накрая факли, които стояха втъкнати в поставки по стените и разпръскваха призрачна светлина из влажния коридор. Ледено-студена вода капеше от тавана, а от мрака долиташе цвърчението на изгладнели плъхове. От време на време виждаха чудовищни същества да преминават на разстояние, а веднъж тягостната тишина се разцепи от пронизителен, изпълнен с ужас вик, който премина в ужасен гъргорещ звук. Въпреки това те продължаваха упорито надолу, тъй като друг път, който да следват, нямаше. Бернхард гледаше плъмтящите факли, гледаше пода, върху който се стелеше дебел слой на докоснат прах, ако не се смятаха собствените им стъпки, и се чудеше. За всичко е виновен проклетият централен мозък, ръмжеше каубоят. Прекалил е с четенето на тия жалки романи на ужасите. Не можеш да си представиш какви чудовища е създал. Той се вторачи подозрително в сумрака на коридора, където едно неописуемо чудовище тъкмо натикваше друго, наполовина изядано същество в някаква воняща дупка в пода. То се смееше от удоволствие, а от четирите му усти течаха лиги. Бернхард потътна. Всичко е от тия проклети микрофилмирани книги, продължи каубоят. Библиотеката на централния мозък е фрашкана с такъв буклук. Оттам взема всичките си идиотски идеи. Едва изчел някоя книга и вече включва протоплазмените лаборатории и започва да създава всяко чудовище, за което е прочел. А да не говорим за любовните романи. Лут е по романтиката. Цялата тая дяволска планета е пълна с добродетелни девойки от седмични списания, които търсят истинския... Побъркане, слушай какво ти казвам. Каубоят злобно се изплю. Протоплазмени лаборатории, ахна Бернхард. Разбира се, пълно е с тях. Майче имаха нещо общо с отбраната. Защо питаш? Но в такъв случай всички тия същества не са нищо друго, освен андроиди, изкуствени чудовища и хора, възкликна Бернхард. Протоплазмени лаборатории, по дяволите. Слушай, процеди злобно каубоят. Аз също съм се появил от протоплазмените лаборатории. Какво ми има? Във всеки случай това е съвсем приличен начин да се появиш на бял свят. Да не би някога да си чувал за някого роден от майка. Аз съм роден от майка. Лошо ми става от тебе. Ти имаш нещо против майка ми ли? Я се чуй какви гадости дрънкаш. Внимавай, че ще те накарам да се позамислиш. Колко перверзен може да стане човек. Майка. Той изкриви лице в отвратителна гримаса. 1000 пъти по-естествено е, отколкото да се родиш от един кран в стената, отвърна Бернхард. Протоплазмена буца. Животно. Педераст. Мамино синче. Слушай какво, изрева Бернхард. Искаш ли да ти извия изкуствения врат? Само ме докосни с отвратителните си ръце на мамино синче и Господ да ми е свидетел, ще те направя на решето. Ясен ли съм? Млък! Изрева централният мозък през някаква шахта в пода зад тях. Ако злоупотребиш с името ми още единствен път, отиваш обратно в протоплазмените лаборатории. Разбрано? Той започна пръв. Оправда се кисело каубоят. Това говедо обижда майка ми, изрева побеснял Бернхард. Трябва ли просто да стоя и да го слушам как обижда майка ми? Така ли трябва? Мамино синче. Лабораторно чудовище. Дано си струшите вратовете и двамата, изруга шахтата. Млъквайте и ме оставете да мисля на спокойствие. Самоизключи се и с злобно прищракване спря със силно клокочещ звук. Задушлива воня плъзна нагоре по шахтата и прогони каубоя и Бернхард надалеч и двамата кашлящи и задъхващи се за въздух.
Виж какво направи. Изсъска каубоят. Сега щастлив ли си? А кой започна? Озъби се Бернхард в отговора. Ти или аз? Кажи, а? Не ми говори, прилушаваме от теб. А на мен ми призлява 2 пъти повече. Ако ти бях майка, щях да те удуша в същия миг, в който си се родил. Ако ти беше моята майка, щях да съм ти благодарен за това. Още думичка и Господ да ми е на помощ ще ти... Млък! Изрева шахтата за тях. Побързаха да се отдалечат в зловещата тишина, като се стараеха да не се поглеждат. Коридорът упорито продължаваше надолу и със всяка измината крачка ставаше все по-мръсен. Появиха се огромни дъбови врати, разположени на равни разстояния в хлъзгавите стени. През малките им зарешетени прозорчета проникваха ужасни, смразяващи кръвта звуци, които не би трябвало да се описват по-подробно. Някои от звуците напомняха хлипания, а на моменти люспести туловища, извиващи се по ледено студен каменен под. Чуваше се и плач, както и странни съскащи звуци и ръмжене, които караха Бернхард и каубоят да се притискат все по-близо един до друг, докато накрая краката им се заплетоха и те паднаха омотани на кълбо. Ругаеха, борейки се за живота си и молеха за милост с гласове потръпващи от ужас. Прахът около тях се надигаше и трептеше на светлината от пламтящите факли. Беше мъчително и Бернхард не се съмняваше, че каубоят го е направил нарочно. Нарочно го направи! Изрева той, като с мъка се изправи на крака и се облегна на една врата. Този път го прекали, стари приятелю. Сега вече ще ти дам да се разбереш. Аз ще ти... Какво ще направиш? Попита каубоят, очаровано втренчи очи в неописуемо мръсната ръка, която се беше промъкнала през решетката на вратата и сега бавно душеше Бернхард. Лудешки смях кънтеше между стените. Междувременно лицето на Бернхард придоби синкав оттенък. Продължавай, издавателстваше каубоят. Какво щеше да направиш с мен, гадино такава? Кажи ми де, или те е страх? И смя се пронизително и се плесна по коленете. Гъргореше Бернхард. Говори по-високо, хилеше се каубоят. Не чувам. Застреляй го! Изхриптя Бернхард. Не виждаш ли, че ще ме убие? Каубоят лениво се облегна на отсрещната стена и почна да рови в горния си джоб за цигари. Та работа трябва добре да се обмисли, рече той провлачено и запали грижливо цигарата. Наистина ли искаш да застрелям този мъж? Поклати супре глава. Знаеш много добре, че не мога да направя такова нещо, приятел. За какъв ме вземаш? За убиец? Предложи Бернхард. Теглеше отчаяно и със все сила стоманено твърдата ръка и почти успя да я ритне. Каубоят се отпусна още повече. Всмукна дълбоко и блажено от цигарата си. Не ме разбирай погрешно, приятел, рече той. Знам как се чувстваш. Не дай мисли, че не знам. Въздъхна леко и продължи. Това ми причинява много повече болка, отколкото на теб. Вярвай ми. Наистина ли? Просъска Бернхард. Сериозно ли говориш, а? Разбира се, искам да кажа, като вземам предвид твоето минало, как другояче би могъл да реагираш. Нали си войник, ти мислиш само когато държиш пистолет в ръка, а и тогава мисълта ти не стига по-далеч от куршума. Дълбоко в себе си аз съм пацифист, така че как би могъл да очакваш, че ще ти помогна? Нима в Светото писание не е написано, че който вади нож от нож умира. Тъй, че забавлявай се, доколкото ти е възможно, приятел, защото не смятам да направя нищо по въпроса. И възхитен подсвирна. Ой, обзалагам се, че не би могъл да станеш по-син в лицето, отколкото си сега. Би трябвало да се видиш. Невероятно. Той
Те ме убие! Изграка Бернхард. Сега пък се настройваш философски, приятел. Отде знаеш, че ще се опита да те убие. Пак прибързан извод, който правиш без да се опиташ да изясниш причините за действията на горкия човек. Какво знаеш ти за душата му? Може би чисто и просто такъв е неговият начин да търси контакт с друго човешко същество. Освен това, няма ли всички ние един ден да умрем? Бернхард беше изцяло погълнат да гризе ръката и отвърна само с кръвожадно гуртене. Каубоят замислено се взря в огънчето на цигарата си. Да, продължи с въздишка той. Насилието е коренът на всяко зло. А ти искаш от мен да се обърна с гняв в сърцето срещу този беден нещастник, чието мотиви дори не са ми известни и който не ми е направил нищо лошо. Ти си лош човек, приятел. Срамвам се за теб. Той мрачно заклати глава. Ужасяващ рев долетя от килията и Бернхард прелетя през коридора, стиснал в зъби напоени с кръв парцали. Удари се здравата в стената и остана проснат на пода, поемайки си запахтяно въздух. Окървавената ръка махаше наоколо из въздуха, а помещението се огласяше от смразяващ кръвта рев. Бернхард рогаеше бавно и обстоятелствено, изправяйки се с мъка на краката си. Запъти се с клатушкане срещу каубоя, стиснал лъчевия си пистолет в ръка. Погледът му блестеше. Значи си философ, значи си пацифист, значи ти просто стоиш и си дрънкаш, докато мен ме убиват. Знаеш ли какво възнамерявам да направя с теб? Той оголи окървавените си зъби в зла усмивка. Слушай, стари приятелю, неубедително смънка каубоят и заотстъпва назад, докато стената не го спря. Защо не ме изслушаш, стари приятелю? Говори по-високо, изрева Бернхард. Не те чувам. Надзирател! Крещеше затворникът зад тях. Надзирател! Ей, там! Ти не си надзирателят! Затваряй си устата, процеди Бернхард. Скоро ще се погрижа за теб. Само да опека това говедо по-напред. Съжалявам, станало е недоразумение, засрамено каза затворникът. Мислех, че ти си надзирателят. Да, недоразумение, съгласи се Бернхард. Млъквай сега, докато смажа тоя червей. Защо не ме изслушаш? Изкрещя затворникът. Защо не ме изслушаш? Крещеше каубоят. А мен кой да ме изслуша? Изкрещя Бернхард. Защо всички се опитват да ме убият? Вървете по дяволите! Той сведе лъчевия пистолет. Кой си пък ти, дявол, те взел? Аз съм един безименен затворник, осъден да умре в тази килия, отвърна затворникът. Но някога бях известен под името Едмон Дантес. Съжалявам, че се опитах да те удуша, но бързам да се измъкна от тук и да изкопая съкровището на Бата, за да стана най-богатият човек на света и да започна да убивам старите си врагове един след друг по възможно най-ужасния начин, който мога да измисля, защото те съсипаха живота ми. Не ти ли се намира случайно ключ някъде в джоба? Това е граф Монте Кристо, появи каубоят. Не му обръщай внимание. Бернхард се престори, че не чува. Има ли някакъв път, който извежда от това отвратително място? Попита той. Има един начин, отвърна бъдещият граф Монте Кристо и сграбчи пръчките на решетката с костеливите си ръце, като се усмихваше с прогнили зъби през пластените кичури коса и брада, които покриваха измършевялото му лице. Когато някой тук умре, пазачът идва, зашива тялото в брезентов чувал и го хвърля в морето. Ето какъв е моят план. Когато абатът умре, ще заема мястото му в чувала. Сетне пазачът ще ме изхвърля. Аз ще се освободя, като прережа чувала и заплувам като риба. После се наемам да работя на някой добър кораб, който случайно хвърля котва край остров Монте Кристо, след който се чупя на острова и намирам всички съндъци, претъпкани с злато и диаманти. Накрая си заминавам за Париж, започвам нов живот и първото, което ще направя, ще бъде да отида при оня банкер с един чек и да му кажа, че... Млъквай, изкрещя Бернхард.
Да не мислиш, че съм тук, за да слушам историята на проклетия ти живот. Искам да се измъкна от тук. В чувала на абата има място само за един, отвърна графът. Не вярвам да си толкова непочтен, че да ми го отнемеш, нали? Напротив, бъди уверен, че ще го направя, отвърна Бернхард. Къде е чувалът? И после те ще те хвърлят от 100 метра височина в морето, долу през скалите, и бурята ще те изхвърли право върху острите им като браснарски ножчета ръбове, а пък брезентът е толкова як и ти загубваш ножа, морската вода нахлува в дробовете ти и целият твой живот преминава през очите ти, докато се радваш, че ще умреш. После пристигат раците и започват да те гризат измиорките, а после... Централен мозък, нададе вой Бернхард. Къде си? Искам да се измъкна от тук. Помогни ми! Част от влажната, обрасла с мъх стена се завъртя на скърцащи панти и така перна Бернхард по гърба, че той падна по лице долу в прахта. Пленителна атомна светлина застрои през отвора. Бернхард се изправи с мъка на крака и слепешката се заклати към тайната врата, хлипайки от радост. Пристигна тъкмо на време, за да бъде посрещнат от оглушителен залп маршова музика, която го хвърли по гръб на пода за втори унизителен път в разстояние на 10 секунди. Появи се робобрата, гордо развял императорски флаг, ревейки марша на космическите моряци. Древните хлъзгави каменни блокове се разтърсваха под гърма на барабани, тръби, пушки и мощен хор от свирепи подофицери. Робобрата дирижираше хора с див ентусиазъм, отмервайки такта с 4 си стоманени крака в прахта. Задушливи облаци прах се закълбиха във въздуха и послужиха за екран на прожекцията на чудесни рекламни филмчета, разказващи за уморени да воюват войници, които се освежават с пенлива, изпълнила халбите до ръба войнишка бира, божествено питие, чието разнообразни достоинства се рекламираха от пресипналия глас на млада и красива жена. Спасени сме, изкрещя каубоят. Кавалерията пристига, портите се разтварят, издържахме, приятел, свободни сме. Затанцува наоколо в коридора, смеейки се като луд. Измъкна револверите си и почна да стреля като побеснял. Загубени сме, изхрептя Бернхард, който беше мернал една слаба, облечена в бяло фигура през облаците прах и сега отстъпваше заднишком с изкривено от ужас лице. Бернхард, извика щастливо Тери, най-после те открих, любими мои, съпруже мои, сега вече нищо няма да ни раздели. Тя изтича към него, сграбчи го и го изправи на крака и след като успокои размаханите му ръце в юдейска прегръдка, го обсипа с влажни целувки. На заден план робобрата и каубоят бършеха сълзи и стискаха ръцете си, наблюдавайки щастливо усмихнати сцената. Отделни фрагменти от Менделсоновия сватбен марш се долавяха между ритмичните вълни и гърмяща маршова музика. Обичам те, прошепна Тери и гризна леко лявото ухо на Бернхард. И ти ме обичаш. Има ли на света нещо по-прекрасно от нашата любов? Любими, ако знаеше как копнеех за твоите пламенни целувки, за силните ти ръце, които ме смачкват, за изпълнения ти с обич поглед, който прониква в очите ми и ми казва всичко онова, което никога не си посмял да ми кажеш открито. Тя не можа да превъзмогне чувствата си и се разрида върху рамото му. Махнете от тук, преди да съм полудял, ревеше Бернхард, полуобезумял от болката, причинена от прегръдката, в която Тери държеше ръцете му. Устата казва не, но очите казва да, запя робобрата сълзливо. Ще бъдат дяволски красива двойка, да пукна, ако не съм прав, развълнувано рече каубоят. Пък аз ще бъда дяволски добър шафер, нали така? Ще бъде истинска старовремска църковна сватба,
нареждаше робобрата. С дълга сватбена рокля от куприна, бучинската коронка ще бъде от сребро, ще свири музика от Шопен, а бучинският вуал ще скрие нейните радостни сълзи. На всички ще бъде сервирана безплатна бира, само по 5 кинта бутилката и шампанско в клика. Естествено, разходите ще бъдат удържани от заплатата на младоженица. После ще дойде ред на сватбената нощ и той ще поведе своята променяла булка към спалнята, а сватбарите, това сме ние двамата, и ще стоят навън и ще подслушват. Така ще се погрижа за нея, че леглото ще се сцепи на две, изкрещя каубоят. Как мислиш, дали ще може да пошпионираме мъничко? И ще им се родят 10 деца, които ще служат на империята императора. Най-малко 15. Нека се поизмъчи това говедо. И те ще се смеят с мъничките си беззъби устица, че сърцето му ще се свива от щастие. Ще се напишкват през цялото денонощие. Животът му ще придобие нов смисъл. Никога повече през целия си живот няма да има щастлив миг. И сетне ще се завърне на бойното поле, за да се бие за императора и за семейството си. Ще бъде готов на всичко, за да се махне от тях. Пуснете ме, ревеше Бернхард. Опита се да срита Тери в корема, но тя с лекота го събори и в бързината едва не му щупи ръката. Обичам те, Бернхард, шепнеше тя нежно и притискаше тръпнещото си тяло към неговото. Господи, зави Бернхард, къде си? Защо не ми помогнеш? Не виждаш ли какво възнамеряват да направят с мен? Аз съм тук, обади се централният мозък от някаква дупка в стената. Какво искаш? Само направи така, че да изляза от тук, примоли се Бернхард. И без идиотски въпроси. Няма ли да се ожениш за тази очарователна жена? За нищо на света. Ще се ожени, изкрещя каубоят. Той докосна гърдите и той е сладострастник. Сега трябва да се ожени за нея. Въобще не съм, изкрещя Бернхард. За какъв извратен тип ме смяташ? Изведнъж млъкна и зяпна с подпухнали очи блесналата револверна цев, която каубоят тикаше в лицето му. Винаги съм мечтал да бъда шафер на старовремска сватба. Изръмжа каубоят. Не се опитвай да ме лишиш от мечтата ми. Сигурно има някакво недоразумение, прошепна Бернхард. Не можеш ли да махнеш това нещо от лицето ми? Караме да се чувствам нервен. Искаш ли да се ожени за това чудесно момиче? Разбира се, че иска, отвърна Тери развълнувано. Та ние се обичаме. Боже, Господи, простена Бернхард. Винаги, когато съм ти нужен, ще бъда до теб, обади се дупката в стената. Ах, скъпи мои млади влюбени деца, значи вие възнамерявате да сключите брак. Вземаш ли? Да, отсече Тери щастливо и се изчерви чак до якичката си. Сълза на благодарност се търкулна надолу по дясната й пуза. Млък, жено, те поще не те питам. Вземаш ли ти, Бернхард Рордин, Тери Кисхолм от дом на слънчевата светлина за своя законна съпруга, за да я обичаш в мъка и в радост? Ако не кажеш да, ще те пребия до смърт. Да, отвърна Бернхард и погледна револвера. А ти, жено? Да. Тогава ви обявявам за мъж и жена. Нека Бог се смили на душите ви и да ви благослови. Настъпи ужасна суматоха. Дъжд от конфети завалял тавана. Залата се изпълни от оглушителни звуци на Менделсоновия сватбен марш. Робобрата и каубоят стояха един до друг и пееха допрели глави, а от очите им бликаха радостни сълзи.
Граф Монте Кристо скачаше тропешката в килията и удреше по решетката с канчето си, врещейки като луд. Тери получи нервен срив и сега лееше реки от сълзи на рамото на Бернхард. Свещеникът от кораба държа възвишена реч по един високоговорител, поставен на задника на робобрата, в която обяви на всеослушание колко щастлива е в този миг младата двойка и вмени в дълг на младоженците да родят много и силни деца за благото на императорската космическа флота. Фанфарни тръби прерязаха въздуха, последваха реклами на бира, пелени и противозачатъчни средства, сегис-тогис прекъсвани от дотегливи описания на брачните права на младоженеца и най-добрите методи да се извлече максималното от тях. Ритмично скърцащи креватни пружини и ентусиазирани пъхтения съпровождаха тези добри съвети. Морският духов оркестър свиреше марша на морския корпус, а един дебелокош подофицер разказваше на Бернхард за прастария военен закон Droit du Seigneur, който означавал, че първата нощ е запазена за дежурния офицер и че Бернхард ще стори добре да си припомни това, ако не иска да загази здравата. Бернхард лежеше на пода, сгърчен в малка нещастна купчинка, борейки се с всички сили срещу нежните прегръдки на Тери. Мечтаеше да е мъртъв. Нищо на света не може да бъде по-лошо от това, мислеше си той. Нищо. После си спомни, че желязната челюст е по петите му и заплаха тихичко и беззвучно като дете. Някъде отзад робобрата черпеше всички присъстващи с шампанско вей в клике. Каубоят енергично се бе заел да се напие като свиня и разказваше безсолни истории на всички наоколо. Коридорът вече гъмжеше от хора и други по-трудно определими същества, които пееха, крещяха, биеха се и се наливаха с питиета за сметка на Бернхард. Той опита да се застреля, но Тери продължаваше да държи дясната му ръка в желязна хватка. Нима не е чудесно най-после да сме женени, хлипаше тя. Само ти и аз, две малки влюбени птички, свързани от любовта. Добрият стар централен мозък вече е планирал медения ни месец. Ще гостуваме на истински граф и ще живеем в неговия замък, докато се здобием със собствен малък дом, едно истинско любовно гнезденце. Ще си имаме кадифени драперии във всекидневната и стилна мебел, а в неделите ще гостуваме на село при мама и... Бих желал да съм мъртъв, прошепна Бернхард и затвори очи. Вече, попита централният мозък удивено. А си женен не повече от 5 минути.